Можете ли да прецените коя от тези снимки е реална и коя е създадена от изкуствен интелект? Тази задача става все по-трудна. До голяма степен сме свикнали да виждаме изображения, обработени с компютърни програми. Някои хора използват Photoshop или филтри, за да качат по-интересна снимка в Instagram профила си. Други пък споделят забавни изображения, които обаче понякога изглеждат нереални. Обикновено причината е, че са създадени от изкуствен интелект. Има няколко начина, по които, поне за сега, можем да ги разпознаваме. Изкуственият интелект вече позволява създаване на най-различни изображения. Общо взето, каквото си пожелаем от него. Всичко се случва бързо и лесно. Изкуственият интелект е обучен да използва огромен набор от изображения, за да създаде онова, което искаме от него и то да изглежда максимално правдоподобно. За сега обаче, той не е перфектен и има издайнически грешки, по които можем да установим намесата му в някое изображение. За целта обаче трябва да се вгледаме внимателно и да научим кои са онези неща, по които можем да го разпознаем.